Ти направо побърках. Пачи да не ти изгори пак маджата. Не, съм починал там. Получаваме 5 стикера Спайдермен. Получаваме 5 стикера на Спайдермен. Толстювската само да не ме е взел от немецката. Учите не да. На черна тениска. Бах ти господа, не я виждам по тениска. Нищо повече. С нощи белия балет се класира, да видим днеска синия балет дали ще се класира. Да видим днеска синия балет дали ще се класира. Трябва да се класира. Те и сега Атлетико Мадрид ще разбират силата на Шампионската лига. Няма да им се размини. Аре бе, не съм ли заякнал поне малко за какво ходя на лостови? Бах, ти шибаните лостови. Очаквах да съм направил нещо. Тъй като гледам нищо не съм направил. Викаш, чакай, бе, то не става. Много да ме ще заякнеш.